Добър вечер на всички. Аз съм Иво Попов. Колеги сме с Петко в Нов български университет. И искам да кажа, че за мен е изключителна привилегия и безкрайна благодарност за това, че ме покани да открия тази прекрасна изложба. С риск да не пропусна нещо, съм написал нещо съвсем кратичко, което искам да прочита. Всички познаваме Рони и така се радваме на успехите, които тя има, но мисля, че е добре все пак да прочита и това, което съм подготвил. Ще бъде малко официално, но се надявам да мога да се справя. Вероника Якимова е завършила средното художествено училище за приложени изкуства в град Тлявна. През 2001 година завършва Националната художествена академия в София, специалност дърворезба. През 2006 година защитава докторска степен по изкуствознание и изобразителни изкуства в Националната художествена академия. Автор е на изследването «Човешката фигура в българската дърворезба» от 2016 година, в което описва и анализира фигуралните изображения в дърворезбата и проследява историческото развитие в традициите на това изкуство в България. 15 години работи в Българска национална телевизия като графичен дизайнер, създавайки рекламни материали, но организирани от департамент дизайн на... Извинявайте, станала е грешка в подредбата. Така. На графичен дизайн, корпоративен дизайн, предпечатна подготовка и уеб графични оформления за медията. През 2014 година специализира кинематография в Нов български университет, сценарист е на късометражния филм «Три разказа за фотографията» от 2019 година, участвал в филмовия фестивал «Златен ритон». 2024 година е сценарист на документалния филм по повод 30 години на департамент дизайн, изкуството на вдъхновението, пътя на дизайна в Нов български университет с режисьор Петко Якимов. През 2024 година получава награда Плакет и грамота за постигнати високи творчески резултати и изключителен принос за опазването на българското историческо наследство, както и за дълбочаване на културните връзки между България и Италия по повод професионалната работа при организацията и провеждането на международен конкурс на детска рисунка «Природните чудеса на България». През годините авторката има различни реализирани 4 самостоятелни изложби на живопис. 1994 година в град Трявна, 1996 година в Габрово, 1999 година в Шумен, 2016 година в Банкя. Има и участие в сборни национални изложби, международни пленери, както и организирани от департамент дизайна на Български университет тематични представения. Настоящата изложба се състои от 18 подбрани живописни картини и експериментални търсения на авторката от различни периоди. Предпочитана като начин на работа е смесената техника, комбинирана на темпера, пастел, акрилни и масени бои. Картините са обединени в обща тема, пейзажът като вдъхновение и интерпретация. Всяка от тях е провокирана от наблюдения на действителни пространства, предавайки чрез световете атмосфера на емоциите на изображението. Мястото е отразено чрез наслагване на цветни стойности, образи и настроения. Търсенията на художничката са насочени към по-експресивно използване на света, за да се постигне емоционално усещане и динамика в композициите. Процесът на обобщаване и стилизиране на формата цели да се подсили движението на линиите, получавайки се ново преосмисляне на реалността. Всяка картина е начин да се покажат различни кътчета от пространствата, които са оставили емоционален спомен и въздействие на авторката. Цветните пространства изобразяват отделни части от природата, загатвайки елементи от реалност и абстракция. Художествените изследвания на Вероника Якимова са главно в комбинацията на елементи от реалния свят и абстрактни образи, които създават нова реалност, провокирайки въображението. Авторката се опитва да улови чрез средствата на живописта детайлите и нюансите на света около нас, където реалните образи съжителстват и се допълват с абстрактни. Разглеждането на символиката на изображението в картините позволява да се комуникира чрез разнообразни асоциации.
От своя страна, всеки зрител на изложбата може да интерпретира произведенията по свой начин, което дава възможност за тълкуването на множество значения и преживявания. За мен е огромно удоволствие да обявя поредната самостоятелна изложба на Вероника Якимова за открита, успех и на добър час. Благодаря. Благодаря много на доцент Иво Попов за откриването. Най-вече благодаря на екипа на книжарница Защо не, за възможността да изложа мои неща тук и за подкрепата, както и за съдействието за тази организация, за изложбата. И благодаря на всички присъстващи. Изложбата е открита. Успех! Господа, господа, няколко неща. Когато преди, не знам колко години, бях в дома на Петко и Вероника, докато ние си говорихме с него различни работи, тя дойде и се появи като една скромна жена, която седна до нас и тихо слушаше какво става. Още не предполагах, че може да има такъв талант и да можем да видим картини, които приобщават. Картини, които искат да те прегърнат, независимо от мястото, за което става дума на тях. И наистина човек може да възхвали Божието творение, като види тези картини. Благодаря ти, че си ги донесла тук да. И можем да се наслаждаваме на тях. И аз благодаря. Мерси. Thank you.